Та искам в момента тия, които са в Бога, като чуят гласа ми, искам да ги предупредя да не се плашат, че Бог е проговорил. Това е една проба. Но тази вечер от 18 часа ще организираме едно предаване на живо. Аз сега ще сложа обява и надявам се тогава ще можем да проведем такъв един експеримент. Задават ми се въпроси в чата. Аз съм му казал къде е това. И след това аз ще се постаря да говоря най-такова убедително на тия въпитаме да експериментираме. Защото един Бог, в който има такива моменти на взаимообщуване, така как да кажа, и то в реално време, защото във всеки Бог има коментари. Но тук едно очи в очи, обаче другото е, че може да се проведе така една по-спонтанна дискусия. Друго е наживо, нали, в реално време. И по тази причина аз много съм се така увлякал по това нещо. Ще направя един вид блок предаване, нещо от типа на телевизионните предавания. И ще си общувам с една така публика всяка вечер. Нещо като обзорно предаване, коментарно, българско за изминалия ден, какво се е случило и така нататък. Или да го направим след, да, в 20 часа да го направим, май по-добре, като минат новините. Не? Хайде, 20 часа е по-добре, когато вече всички са се прибрали, нали, по домовете си, и бих могъл така да намерим група от хора, които да ми задават въпроси. Аз имам тук прозорец, на който ще виждам вашите въпроси. И след това ще отговарям. Може да ме репликирате пак с някакви такива ваши така, реплики, възражения и прочее. И това потръгне, ако не, здраве де. Сега би трябвало тия, които са в Бога в момента, да чуят какво говоря. Би трябвало да говоря. Сега ще попитам някой от моите така приятели по света, дали е чул всичкото това. Ако е чул, да даде знак. Даже призовавам всички, които в момента са в Бога, уния, които имат това така търпение и желание, да ми дадат един знак, като примерно в последната публикация в Бога, в коментарите да напишат: да, аз чух нещо, нали? И да каже, ако желая, примерно, какво е било качеството на звука и така нататък. Еми, като примерно в последната къснение на това, което аз казвам и което излиза, еми, разбира се, трябва да по мрежата да мине звука и така нататък. Може би има 20 секунди или колко разлика. Не може да е абсолютно същото, както. Еми, толкова за сега спирам този експеримент, това включване, на директно включване в Бога. И тази вечер, значи в 20 часа решавам, ще организирам една дискусия, един разговор
да видим какво ще се получи. Да опитаме. Всичко добро.